Отново корупционен скандал в митниците. Служители на митница Калотина са подали в агенцията докладна срещу своя колега Иван Конов, известен с прякора Рейнджера. Според тях той ходи на работа тежко въоръжен и се саморазправя с граждани. Шефът на агенция Митници обаче смята, че авторите на сигнала отмъщават на Конов, който по-рано разкрил техни престъпни практики. Чуйте какво още каза Христо Колишев. Митничарите от Калотина дадаха една докладна записка до мен, в която имаха обвинение срещу Иван Конов. Докладната съм предал на инспектората с резолюция да извършат проверка. Проверката не е приключила, не е извършена все още и до тогава не бих могъл да кажа абсолютно нищо. А вие смятате ли, че е възможно по принцип митничар да ходи толкова тежко въоръжен на работа, при положение, че има категорична забрана да се ходи с оръжие на митницата, пък и има там система за видеонаблюдение? Аз смятам, че това просто не е вярно, но това, което чух, не съм говорил с Конов, доколкото разбрах, той ще заведе иск съдебен за наведяване. Изключвам вероятността и да се обърне срещу тези, които са дали този материал. В този ред на мисли, вярно ли е, че Иван Конов е подавал сигнали срещу тези колеги свои за корупционни схеми на Калотина? С корупционни схеми не, но за нарушение на трудовата дисциплина имаше сигнали от Конов и не само от него, в инспектората подадени и те се потвърдиха. Много е възможно да се разпознали в негово лице предател, в кавички, и да го атакуват с това. Едно от техните обвинения е, че този човек е ваше протеже и на министър Орешарски. Все пак да кажете една дума и за това. Ами мога да ви кажа, че това допълва целият комплот, който се опитват да представят. Нито мой, нито ми е известно да бъде и човек на министър Орешарски. Пълнати мой човек и пълнати на министър Орешарски, аз не знам. Това са служители на митническата администрация.